И така, съсредоточаваме вниманието си в тялото. Осъзнаваме физическото тяло. И чувстваме светлина в тялото. Днес вниманието е в светлината, която получаваме от учителя си. Независимо дали имаме такъв в тяло, независимо дали това е просто усещането за присъствие. Светлината, тази, която разпръсква мрака. Чувстваме я в съществото си. Преместваме вниманието си в онази фина част на тялото, където нямаме усещане за физическа плът. Светлината на знанието, че сме нещо много повече от това тяло. Чувстваме тялото си като светлина. Вниманието ни обикаля по цялото ни същество. Сърцето ни също е светлина. Там, където са всички чувства, диафрагмата също е светлина. И усещаме светлината на всички онези, които са добронамерени към нас, които желаят доброто ни. Това са нашите спътници. Това е учителя, който ни дава светлината и лекотата. В светлината на знанието, което получаваме, всичко страшно и тревожно, всичко тежко се превръща в лекота, всичко се превръща в светлина. И спокойно дишаме и позволяваме на дишането да става още по-леко и още по-светло. И сърцето ни да олеква, чувствата ни да олекват. Позволяваме на красотата, на светлото знание да ни обгърне, да ни проникне и да ни освободи от всяко чувство на тежест, на болка, на горест и обида. Светлината на учителя освобождава всяко разочарование и тялото ни става все по-леко и по-леко. И дори физическото ни тяло разбира, че няма защо да тежи, няма защо да го боли. Някои биха казали, няма защо да старее и дори да умира. Защото светлината е вечна и тя винаги е била преди мен. Тя винаги е била. Тя ще бъде и след мен. Светлината обгръща и прониква в главата. Чувстваме своя мозък. Всички онези мисли, чувства, надежди, убеждения сега се проникват със светлина. И горната част на тялото също олеква. Става все по-лека, все по-светла, все по-чиста. И светлината на знанието прониква там, изчиства всичко тъмно, мрачно, черно и ненужно. И отново усещаме доброжелателството на нашите учители, светлината им, любящата утеха и подкрепата, и всичко ненужно, ефемерно се стапя и изчезва. Даваме си няколко мига. И чувстваме какво представлява живота ни без тази мисъл. Мисълта, че трябва да е трудно или че е мрачно
или че не ни върви, или че имаме проблеми, с които трябва да се справяме. Светлината на учителя ни води и прочиства всичко около нас. Изчезват проблемите, изчезват съмненията, изчезват бедите, всичко се превръща в светлина, изчезва цялата неяснота, изчезва желанието да се борим, да надвиваме на другите, да убеждаваме близките си, колко сме важни, колко сме нужни, колко те ни дължат едно или друго. Изчезва борбата за любов, защото любовта е. Изчезват спорове, караници, чувство за безпокойство. Изчезва притеснението за сметки, за неудачи, за работа. Светлината прониква навсякъде и просто стапя и изличава всичко ненужно. Пречиства мрака от живота ни. Всички неразбирателства и неразбори сега просто се стапят в светлината и сякаш вятърът ги отнася. И сякаш никога не са били. Всичко е било илюзия и чувстваме отново любящата подкрепа и мъдростта на учителя. И това присъствие, което не е просто вън и не е съсредоточено в една фигура, или в една книга, или в един глас. Той е навсякъде около нас. И сега разбираме, че и в нас самите. Чувстваме това присъствие отново и отново. И си даваме сметка, че светлината на учителя и светлината на мъдростта живее в сърцето ни, в ума ни, в главата ни, дори в корема ни. То е опората, силата на стабилността, на увереността ни, силата ни да продължим напред, силата ни да се осмелим, да постоянстваме, силата да знаем, силата да мълчим, силата да говорим. Светлината на учителя, светлината на любящата мъдрост, която утешава, насърчава, подкрепя, развива, дава, която знае всичко, която не се нуждае от нищо, която споделя всичко, което знае, което има, защото е. И докато чувстваме тази светлина, целият ни живот се превръща в светлина и цялата планета също. Оставаме още малко в това състояние
благоговение, спокойствие, тихо разбиране, знание. И благодарността за всичко, което е. И за вечно доброжелателната светлина на учителите. И самото ни присъствие е благодарност. И така. И така е.